Вие сте с хотспот от Бургас, как се казвате, момичета? Аз казвам Виктория. Аз съм Рини. Добре, ще поздравите ли някой днес? Ми да. Кой? Искам да поздравя приятеля си. Какво ще му пожелаеш? Еми... Много... Не знам. Не мога да кажа. Можеш да кажеш. Да. Тайна е. Да. Добре, ти го ще поздравиш. Аз поздравя Пишо и Кирил. Имаш някой от тях да не ти е гадж? Не, те са ми приятеля. А гадж имаш? Не. А, добре, някой друг? Еми искам да поздравя ние най-вече. Какво ще ви пожелаеш? Еми искам все така да бъде щастлива, да не е толкова забила в някой път. И много любов. Добре, с коя песен? С Крис Браун и Джуджмент.